вече в Мадрид. Редих влака за Севиля, където ще поставяме рекорд в испанската Фреча Роса. Път за Севиля от Мадрид. Оттегляме. Тая бялата отзад. Ето тук по-отзад ето. Бела Виста, кварталът на Севиля. Уникално, спокойно и тихо. Няма и 15 минути с един от локалните влакове. Времето е чудесно. Може би 20 плюс градуса. Ретро автомобили. Експото на Маратон Севиля. Нашия приятел. Hola de nuevo. Camiseta, talla, small, medio, long. Medio. Medio. Recordaros que es la cuarta edición de estos premios de estas actividades paralelas. Отиваме на старта на 5-километровата ни дистанция, или както се казва, на 5-километров маратон. Не сме много свежи, но ще се раздадем. Кира трасе. Ако не сте виждали, седиш си и си пърляш конусите от буса. Айде, vamos. С сапорта. Hoy una gran carrera, seguro. Vamos a andar la música. Това е Иван от Барселона. Много популярно име. Eres un fan de Barcelona? ¿Un fan de fútbol Barcelona? No, no me gusta. No te gusta, solo correr. También, Abel, un consejo para la gente que se va a enfrentar a los 5 kilómetros. Bueno, que disfruten hoy. Es una carrera homologada, por lo tanto siguen las marcas de hoy que podáis correr aquí. Y bueno, ya que estamos, yo lo que quiero felicitarles a todos, que lo hagan bien, que disfruten, que lo más importante... ¡Un aplauso! ¡Arriba! ¡Vamos, público! ¡Atención! ¡Bajamos la música! Bueno, pues sí que está todo preparado, corredores. Juan, juez de salida. Atención a la salida. ¡On your mark! ¡Ahí está la salida! Gracias a todos por acompañarnos en este gran espectáculo deportivo. Aquí con ASICS en nuestro maratón de Sevilla. Bienvenidos. Vamos, vamos, vamos. Arriba, hermanos. ¡Arriba esa música! Pues estamos esperando. We are waiting the first athletes here, and we hope that the first men, perhaps Matthew
Isaki Chunga from Kenya will be here under 40 minutes. Congratulations, Matthew! Great race! What race, my friend? Juan Ignacio Grandona, Mérida, y hablando de grandes artistas sevillanos, Chiquilla, David Palacio. Don Vicente acaba de entrar en meta. No se escape, compañero de prensa, tenemos aquí a la segunda clasificada, la vamos a recordar. La tercera arreglando corredores, como que la otra chica, uno de los chavales de entrega de joda. Bien, bien. Da, viento. Клатене на мандарини и портокали. Това са явно от общината, на много места видяхме как ги клатат и ги събират, пълнат ги в кашончета и после кой знае. Може би някъде ги продават. План за подобрение на асфалт на пейвмента 56 000 евро. За една седмица трябва да станат нещата. Десерт преди маратон. Пастел де ната. Сега ще вземем две. Две ли ще вземем? За всеки по едно. Аз мисля да си Или едно. разделим. Айде, добре. Един пастел де ната. Ще си го хапна, за да не гръмна утре. Автентично месо, което продават, разбира се, сандвичи, бокадилс и разни други неща. Алкохол, месо, вино. Ами да, много добро изглежда местенцето, леко мръсно. Все пак от 1922. Метропол Парасол. Приятели, както казва моя добър приятел Франк Лойд Райт, това нещо как са го направили от дърво. Сега ще се качиме горе, за да разгледаме повече. Само че може би трябва на пешеходната пътека да пресечеме. Не като софиянци. Тия тук явно са от София. Трите. Отгоре сме на гъбата вече, се вика. Второто най-търсено нещо в интернет за 22 година. Сета за Севия. И ето тук може да се види откъде дойдохме. Много готини гледки навсякъде. Ние тепърва започваме нашата обиколка на цялото това място. Значи тези ласета за Севия са най-голямата конструкция от дърво в света. Използвани са 3500 дървени някакви части, които са вероятно ето тези тук, които се виждат отзад. Сериозна работа. Има 3000 възела и 16 милиона винчета, болчета и гайки. Еги тук винтовете се виждат. Гледката е впечатляваща наистина. Сега ще видим от другата страна как са нещата. Един балон се издига от няколко минути, докато разглеждаме тази невероятна конструкция. С панорамни гледки във всички посоки. На практика 360 вю има и е много завладяваща гледката. Малко история на съоръжението. От 2011 е, така да се каже, отворено за публиката. 2012 вече е регистрирано и името му официално.
Сетас де Севия. И реално баш центъра на града. Ето тук се правят интервали на тази отсечка, но не в 2 часа на обяд, в деня преди маратона, а няколко месеца по-рано, сутрин между 7:30 и 9:30, примерно. Днеска колко е слънчев деня. Сутринта си беше студено. Това е вероятно най-известният пазар. Точно до най-стария мост, който е бил единствения мост в Севиля, единствен в рамките на 7 века. След това са построени и други, но до 1800 и някоя единствения мост е точно до този пазар. И тук има всякакви неща, които може да се сетите. Плодове, зеленчуци, прясно месо, риба, сирена, кашкавали. О, виж колко много си. Испански китари, господа и дами.